Здравейте и добре дошли в новия епизод на подкаста Лицата на Троян. За тези от вас, които попадат за пръв път на канала, ще се радвам да се абонирате и да натиснете камбанката за известия. Днес продължаваме поредицата с един гост, който е служител в Общинска администрация Троян, с гостите, които развиват бизнес и собствени начинания в града. Така малко се улисах и забравих да ви показвам всъщност останалата част от линията на подкаста. Днес съм поканила много специален за мен гост. Една харизматична дама с много богато чувство за хумор, с много заразителен смях и много приказлива. Надявам се да покажа и в днешния епизод тези свои качества. Гост ми е Силва Капулунова. Много ти благодаря, че след толкова много уговорки се съгласи да участваш в подкаста. Благодаря, че Питие продавницата в село Орешак е наш домакин, любезен, и можем да снимаме епизода тук, на открито, вече в топлото време. И се радвам, че ще проведем един, надявам се, откровен разговор. Благодаря и аз за поканата. Изключително съм поласкана, макар да приех с резерви. Но благодарение на твоята покана и искам да ви поздравя за това, което правите с Нанчо, твоята техническа подкрепа. Да ви благодаря, че ме приемате във вашия виртуален дом и че съм част от подкаста Лицата на Троян. Силвия, ние сме си говорили защо всъщност искам да показвам и хора от администрацията. За мен възприятието спрямо администрацията все още е в онази сфера, в която хората си казват: да, там, в тази сграда, в центъра на града работят едни хора, които в 8 часа отиват на работа, чакат да стане 5, в 12 веднага излизат, пият кафе и така много им е свободно времето, много им е лежерна работата, а всъщност има какво да покажем. Има изключително активни, изключително дейни хора, хора с много инициативност и много идеи, и според мен ти си един от тези служители. То малко грубо звучи думата служител, но тези хора от екипа, които много искам жителите на Троян да разберат повече за теб, повече за личността ти, за интересите ти и да знаят всъщност по коридорите коя е Силва, която срещат. Искам и се да започнем малко по-отдалече. Ти си родом от Варна. В кръвта си имаш арменска жилка. Живяла си в чужбина, омъжена си за чех. Целият този колорит, как те доведе изобщо в Троян, и да ми разкажеш малко за тази прекрасна комбинация от случайни и неслучайни събития в твоя живот? Така е. Родена съм и съм израснала във Варна. Като от 1 до 7 клас учих в паралелка с изучаване на арменски език, тъй като баща ми е арменец, той е роден в България и неговите родители са родени в България, но неговите баби и дядовци са избягали от арменския геноцид. Така малко се вълнувам, когато говоря за тази тема, защото съм чувала от първо лице единствено число истории. Да, гордея се от факта, че в кръвта ми има също арменска жилка. Арменците са народа, който първи е приел християнството като официална религия през 301 година. Има много известни арменци, както в миналото, така и до ден днешен. Но, за съжаление, вече голяма част от тях са разпръснати по света. В началното училище от 1 до 7 клас се запознах с много приятели, като най-добрата ми приятелка и най-истинското приятелство, което ми остана от детските години от тогава. Въпреки че сега живея във Варна, поддържаме връзка, което много ме радва. Искам специално да ги поздравя. Семейство Ардашесян. Аз съм позитивен човек и като се връщам така назад във времето, си мисля, че може би
точно детството е момента, в който се предопределя целият живот на човек, как ще протече, дали ще бъдеш старателен, дали ще бъдеш трудолюбив а, и така нататък. И съм много радостна, че а, мисля, че моите родители така са допринесли до голяма степен за това. Те, даже ние ги наричахме родители хулигани с моите приятели. Всички приятели много ми завиждаха. Те имат младежки дух, който го предават. Включително са правили специално, нали, главно за мое забавление, но турнири по бадминтон за целия квартал, кулинарни състезания за всичките ми приятели. Наистина много щастливо детство съм имала. Разбира се, това не е в ущърб на сериозната част. Също съм им благодарна за това, което са ме научили, за жаждата към знания, за жаждата към самоусъвършенстване, за самокритичността, за това как да разпознаваме кой е истински приятел, какво е приятелство, как да реагираме на предателството. И за това... важни житейски теми, да, с които се сблъскваме. Да, научиха ме също на критично мислене. Много настояваха да се образувам, но не да уча наизуст, а да разбирам нещата, за което съм им благодарна, чак сега го осъзнавам. След това, след 7-ми клас, бях приета във Френската гимназия, където пак неусетно преминаха 5 години. По време на обучението ми по френски език във Френската гимназия във Варна, през 3 от годините всяка събота посещавах курс по английски език. Така пак като се връщам назад, като че ли винаги съм правила по-трудния избор. Така ми е по-интересно. И така всъщност това ми е изграждало и през годините като характер и като личност. И така, с края на Френската гимназия свърши детството. След това учих в Икономическия университет във Варна, международни икономически отношения. Това ме отведе последната година на програма Еразмус в град Бърно в Чехия. Където се преобърна живота ти за добро. Където се запознах с моя съпруг. Така, в началото, понеже си говорихме само на английски, през първата година имах една много съкровена мечта, някога той да се научи на български. Но това ми се струваше толкова невъзможно, толкова нереално, че си казвах, че съм просто един мечтател. По-скоро аз мога да науча чешки, но как пък той точно да научи български? И защо, при положение, че живеете в Чехия? Да. И така, 1 година бях Еразмус в Чехия, в Бърно. По това време Миха учеше докторантура в Химическия университет. Той е химик-инженер. Когато се запознахме, той организираше събития за студентите, за международните студенти. И той ми каза, че е асистент на своя професор по химия и на такива студенти като мен преподава. При което аз си помислих, че само иска да ме впечатли. И му казах, че не му вярвам. Покани ме на една лекция. Наистина видях, че е асистент на своя професор. Убедих се с очите си, като ми каза дори, че за една 40-минутна лекция е необходимо да се подготвя 7-8 астрономически часа, защото аудиторията са студенти, които могат да зададат всякакъв въпрос и той трябва да е абсолютно подготвен, иначе няма да му имат доверие за следващите лекции. Така се запознах с Михал. 1 година по-късно решихме да живеем в България, във Варна. Поживяхме така 3 години, поработихме и се оженихме. След още 1 година се роди първородното ни дете Маги. И след това живота така ни се завъртя и решихме да се върнем в Бърно, където условията за живот са по-добри за младо семейство. Там живяхме 7 години. Доста дълъг период.
Да. Докато не се случи това преместване в Троян. Това ми е интересно. Как се случи? Как точно от Бърно, Чехия, нещата се случиха? През Варна. Да, през Варна да ви доведат именно тук. Не познавайки никой, предполагам, на абсолютно Точно ново така. място. Не знам дори някой от вас бил ли е в Троян преди това, да познава поне малко града. Да, в интерес на истината, преди да заминем за Чехия, през 3 години, които живеехме във Варна, много любима дестинация ни беше Троян. Били сме в Шипково, били сме на Беклемето 2 пъти и винаги сме посещавали града, като имаме най-различни спомени, снимки, дори сме били гости, като по време на екскурзията на празника на сливата, тази екскурзия, която се провежда, сме си купували билети, сме били част от публиката, от гости, които слушат лекцията за историята на Винпром Троян. Имам снимка дори пред община Троян. Без да знаеш, че някога съдбата ще се завърти по начин, по който да работиш в администрацията. Точно така. Посещавали сме изложението на занаятите в Орешак. Имаме и там много спомени и снимки. Обикаляли сме по горите, включително от Шипково до връх Василев. Това е така малко пак емоционален момент за мен. Тогава разбрах, че съм бременна с Маги. Така по време на тази доста дълга и трудна разходка не се чувствах много добре. И на следващия ден в град Троян разбрах, че съм бременна с Маги, с първото ни дете. И тя се роди във Варна, а второто ни дете, Еди, е роден в Бърно. Но много е интересен факта, че доктора, в чието ръце заплака за първи път, на следващия ден дойде и каза: ами знаете ли, аз съм роден в България, ама в един много малък град. Аз отдавна съм заминал с родителите ми в Чехия и вече дори не говоря български язик. И ние питахме как се казва този град. И той каза: ами Троян, ама той едва ли сте го чували. Тогава сърцето ми така силно забушува, защото вече знаехме, че след 6 месеца ще се местим в Троян. И така, може би, съдбата по някакъв начин е отредила ние да сме свързани и да сме припоени с град Троян. Ако предположим, че има някакви знаци от съдбата, то сте ги получавали многократно. Получавали сме ги без да го осъзнаваме. Сега в ретроспекция си даваме сметка, че така се е случило. Имам други въпроси, които съм си наумила да те питам, обаче ти ме изненада, че донесе някакви предмети и неща, за които не бяхме предварително говорили и ми е интересно да разкажеш какво ми носиш. Да. Не съм ги виждала предварително. Така е. Започнахме първо с детството и затова носям няколко снимки от моето детство с моите родители, сама и в детската градина като главно действащо лице. Може ли да ги обърна към камерата? Да, разбира се. Детска градина, отново във Варна. Да видим дали ще те позная тук. Главно действащо лице. Както и сега често ти се случва в някакви събития да си главно действащо лице от малка. Този предмет бях решила да го оставим за по-нататък, но след като вече започнахме с масата, нека да я разнищим. Това е българска икона. Аз много харесвам тези творби, керамична, като отзад я посвещавам на вас с пожелание за вдъхновение и устрем. Силве, много ти благодаря. Може би ще бъде декор на някой от подкастите ви. Много благодаря, наистина страхотна изненада. Много ти благодаря от сърце. Успех. Малкият принц, палци. каква роля е изживяла Малкият принц, изиграла в твоя живот? Това е от моите библии. Нося го, защото пак казвам, снимаме точно малко след празника на детето. И понеже аз си мисля, че всеки човек трябва да се чувства
дете и всеки човек трябва да не губи, колкото и клиширано да звучи, детското в себе си. За това съм си донесла отказ, който искам да ви прочита. Чудесно. Така, из Малкия принц, Антуан дю Сент-Екзюпери, глава 4. Ето как научих второто важно нещо. Родната му планета не беше по-голяма от къща. Това никак не ме изненада. Знаех, че освен големите планети с имена като Земя, Юпитер, Марс, Венера, съществуват стотици други и то толкова малки, че из телескоп е трудно да ги забележиш. Когато астроном открие някой от тях и дава номер вместо име, нарича я, например, астероид 3251. Имам сериозни причини да вярвам, че планетата, от която идваше Малкият принц, е астероид B612. Този астероид е бил забелязан само веднъж с телескоп през 1909 година от турски астроном. Той тържествено демонстрирал откритието си на Международния конгрес по астрономия. Ала никой не повярвал заради облеклото му. Такива са възрастните. За щастие астероид B612 се прочул, защото един турски диктатор налага на цялото население под страх от смъртно наказание да се облича по-европейски. Астрономът повтаря демонстрацията си през 1920 година в елегантен фрак. И този път всички се съгласяват с него. Разказвам ви подробности за астероид B612 и споменавам пред вас номера му само заради възрастните. Те обичат цифрите. Когато им разказвате за новия си приятел, никога не ви питат за важните неща. Никога не казват как звучи гласът му, кои са любимите му игри, колекционира ли пепероди. А ето какви въпроси задават. На колко години е? Колко братя има? Колко тежи? Колко печели баща му? Едва тогава си мислят, че са го опознали. Ако кажете на възрастните, видях красива къща от розови тухли с здравец по прозорците и гълъби на покрива, те не се успяват да си я представят. Трябва да им кажете, видях къща за 100 000 франка и те ще възкликнат, колко е красива. По същия начин, ако им кажете, доказателството, че Малкият принц е съществувал, е, че беше очарователен, смееше се и искаше овца. Когато някой иска овца, това е доказателството, че съществува. И те ще вдигнат рамене и ще се отнесат с вас като с дете. Но ако им кажете, планетата, от която Малкият принц дойде, е астероид B612, тогава ще се убедят и ще ви оставят на мира с въпросите си. Такива са. Не бива да им се сърдим. Налага се децата да бъдат много снисходителни към възрастните. Естествено, ние, които разбираме живота, не щем и да знаем за номерата. С този отказ от Малкия принц, пак казвам, искам да призова всички наистина да съхранят детето в себе си и да обръщат внимание на децата си, да споделят колкото се може повече свободно време с тях, защото това е най-важно, това е нещото, което им остава и това е нещото, което най-много ги впечатлява и те го заслужават. Хващам се за нещо, малка част от прочетеното. Сблъсквала ли си се в живота си с предразсъдъците на хората? Независимо по какъв критерий. О, да. И как си ги преодоляваш, как ти се отразяват. Особено сменяйки местожителството си, сменяйки сферата на заетост, работата си, сменяйки училища. Предполагам, че неизбежно се е случвало да се сблъскваш с шарения свят на хората и предразсъдъци в дадена посока. Искаш ли да ми споделиш нещо от... Така е. Наистина палитрата е много шарена от всичко, което ни се е случвало. Не всичко е само розово. Имало е и по-трудни моменти, имало е по-тежки моменти, но пак казвам, аз като положителен човек се опитвам да ги забравям.
като се съсредоточвам само върху хубавото, само върху това, което ни се случва на нашето семейство, като хубави неща, като празници, като споделено време. Но да, имаше предразсъдъци. Даже си спомням, това не е свързано с нещо негативно, но когато дойдохме да живеем в Троян, се знаеше, че Винпром Троян има нов директор, който е чех и който идва със семейството си от Чехия. Хората, когато ме заговаряха, първо започваха да ми говорят на английски, защото не предполагаха, че аз съм българка. Някои хора дори ми правеха комплименти, че много бързо съм се научила да говоря така гладко и добре на български език. Също нещо, което малко така ние всъщност като семейството на Михал оставаме дъщерята на директора, жената на директора. Нали, ние сме си сами по себе си също личности, разбира се. Но често ви асоциират с... Да. Съпругът ти е много успешен, няма какво да крием. Той управлява Винпром Троян. Хората го познават, разпознават и да, разбирам, че някакси асоциирането ви само с него в някакъв момент... Имаше един така по-тъжен момент във втори клас за Маги. Така доста бях разстроена, когато тя се върна. По принцип не приемам нещата емоционално, но когато тя се върна и ми сподели случка с ученичка, като Маги е питала: откъде са ти тези моливи? Много са хубави, искам и моята мама да ми ги купи. След училище предупреждавала съм я никога да не парадира с абсолютно нищо. Тоест, дори когато я питат децата защо сте в Троян, да казва: ами така се наложи да смени работата си баща ми, което е точно така. Но въпреки това детето й отговорило: ами да, но твоя баща е директор, той е явно по-умен и без да ти казвам откъде съм си купила тези моливи, ти трябва да знаеш. Или той ще те заведе там. В този момент така много бях огорчена. Но когато се прибра Михал, му споделих това и той още на вратата каза: ама спокойно, аз познавам собственика и ако искате, той лично ще ни продаде моливите. Така се засмях и го приех от другата страна на нещата. Да, има и такава страна на нещата, но мисля, че това са нормални неща. Предполагам, че и спрямо теб, започвайки първата си работа в Троян, предполагам, работата в администрацията ти е първата работа в града. Да. Е имало поне един коментар или повдигната тема: съпругата на Точно Михал така започва работа тук, защото примерно той е уредил. Точно така. Което дори и да се случи така, ти нали трябва да докажеш някакви свои качества, за да се задържиш на работното място, което и да е то. Така е, даже в фирмата, в която съм работила в Бърно, тя е американска фирма, ако препоръчаш някой, който е твой близък брат или приятел, получаваш, и ако той остане повече, ако се задържи за повече от 3 или 6 месеца, получаваш съответен бонус. Така че това дори някой да е бил препоръчан, не означава, че той ще се справи с работата си, че ще я върши с желание. Вярно е, че през първия си работен ден в общинска администрация усетих любопитство към моята особа, но то продължи само един ден, защото аз не съм дошла с идеята да крася стаята или това би ме убило. Аз съм човек, който обича предизвикателствата, който обича динамиката, който обича да се чувства полезен. И така се радвам, че беше приета и моята идея за бизнес бюлетин, който излезе вече всеки месец от ноември 2021. Смятам, че е полезен. В бизнес бюлетина се съобразявам с фирмите в региона, какво би им било интересно, като винаги започвам с
динамиката с данни от бюрото по труда, динамиката на безработицата, за това колко хора са били наети и така нататък. Като втора рубрика от края на миналата година, благодаря специално и на теб за успешни в Троян. Една идея, съвместно родена идея на по-широк кръг от хора. Да, една идея, която така получи бързо популярност и с която се радвам. Като искам да кажа, че това не са само хора, които са постигнали нещо или искаме да кажем нещо положително за града. Това е факт. В Троян тези хора живеят, в Троян творят, в Троян работят и в Троян се случват тези хубави неща. Така че е хубаво да ги знаем и да се гордеем с това. И винаги се опитвам да следя това, което се случва с фирмите от региона, в какви изложения участват, да покажа снимки или тяхното представяне. Различни фирми от региона получават награди, така също се опитвам да ги популяризирам. И в следващите страници на бюлетина съм структурирала така, съблюдавам за информация от национални и от международни и от местни източници и съобразявайки се с бизнеса в Троян, излагам информация, която би могла да бъде полезна на хората. Не случайно също се казва Бизнес кафе Троян, като мисълта ми е такава, че моят труд е бил да събера част информация, която може да е полезна, а този човек, който я чете, да премине през нея бързо, дори по време на една пауза, кафе пауза, така че да не му отнеме от времето, но пък може някога да му е полезно за нещо. Аз мисля, че много позитивна обратна връзка от страна на бизнеса има по отношение на идеята ти с бизнес бюлетина и е нещо, което се чете и нещо, което се очаква всеки месец, както ти го изпращаш до широк кръг от хора, както на имейл, така и се публикува на сайта на общината. Точно така, да. Друго, с което се занимаваме, е консултативния съвет на бизнеса, за развитие на бизнеса в община Троян. Като консултативният съвет се съвещава поне 2 пъти годишно и винаги по належащи теми. Аз, между другото, не случайно не споменах каква е позицията, която заемаш. Не защото е тайна, а защото исках фокуса да е върху теб, личността ти и качествата ти. Но ти пък съвсем естествено подхвана и част от дейностите, с които се занимаваш ежедневно в администрацията. Така е. На мен също ми хареса това, че ти започна с това, че искаш да покажеш хора от администрацията, с което да разбиеш някои клишета. Да, искам да кажа на хората, че работата в общинска администрация не е скучна, много е динамична. Налага се да се вършат по няколко неща. Понякога се налага да заместваш служители от твоя отдел, които са в различни направления. Трябва да се учиш бързо и в движение. По никакъв начин работата не е скучна. Наистина е също с това ръководство, което имаме в момента, е така, че ако имаш идея, ако искаш нещо да се случи и ако можеш да се защитиш идеята, има големи шансове тя да бъде приета. Ако не бъде приета, може пак да упорстваш и пак да пробваш с нови аргументи. Тоест, искам да кажа, че наистина е удоволствие да се работи с екип от професионалисти, с хора, които си разбират от работата и с хора, които имат стремеж и са готови да приемат предизвикателството. Предполагам, че не си мислила, че ще работиш в общинска администрация. Не е било нещо, към което конкретно си се стремяла. И доколкото съм запозната, ти започваш работа след 2 майчинства, поредица от 2 майчинства, когато вече
по-голямата част от жените, които са преминали с това, имат изключително много енергия и искат да я вложат именно в работа и в професионално развитие. Сигурно е бил труден прехода в началото, след дълго време вкъщи, занимания с деца, битовизмите, изведнъж да се впуснеш в административната дейност. Абсолютно е така, като звучи малко нелепо, но в началото дори това, че по цял ден говоря на български език, който е майчиният ми език, дори това е било измарящо, защото идвам от Чехия, където сме говорили само на чешки. Когато съм работила, съм говорила на английски и на френски. Така че имало дни, в които не съм проговаряла и думичка на български, а всеки език иска практикуване, дори и майчиния. Дори на майчиния език може да се направиш грешка. Затова първия месец наистина беше така много бързо се развиваше, но смятам, че това бързо очумява с целия адреналин, който носи това, че се завръщаш от майчинство, с това, че се впускаш в ново предизвикателство. Сещам се за нещо и искам да завъртя разговора в тази посока. Говориш езици, чужди езици, говориш ги много добре. Често, освен задълженията ти чисто по длъжностна характеристика, изпълняваш и онези в последната точка и други. И си преводач на различни делегации, които гостуват тук или съответно по покана на чуждестранни партньори, членове от ръководството пътуват извън страната. Имаше една интересна случка с едно пътуване извън страната, с една риба. Много бих искала да я разкажеш. Не в подробности, просто съня, случката, ситуацията и най-големият ти страх, който се беше сбъднал. Ами да, имахме да пътуваме с госпожа Михайлова и още един делегат от Троян до Франция. И аз се подготвях усилено, като четях на френски език, подготвях се, разбира се, тематиката, която е общо ясна с общински проблеми и така нататък, градове, развитие. Тази тематика вече я преминах, но дойде момента, в който си казах, има и битов момент, когато ние ще седнем някъде и ще трябва да се превежда менюто, ще трябва да си говорят хората и лични неща. И тогава неформалната част, която неизбежно има. Точно така. Тогава си казах, ние отиваме близо до Марсилия, където се ядат риби. Ами те рибите може да са и 100 на брой, какво ще правя? И мъжът ми каза, виж какво, не се притеснявай, научи се само сладководна и соленоводна риба и всичко ще бъде наред. Това ми прозвуча доста непрофесионално. И в продължение на една седмица, преди да заминем, аз сънувах всяка вечер един и същи сън, че ни сервират риба, че поне 5 минути ни обясняват каква е точно рибата, как се казва и така нататък. И сега ме гледат хората да преведа. И аз съответно казвам, ами сервирали са ни риба. При което разочарованието от двете страни е много голямо. И така усилено наблегнах върху рибите. Това си мислех само, че е кошмар, че е лош сън. Когато пристигнахме още на летището, домакинът ни каза, че до вечера менюто е риба. При което... Шок и ужас. Аз бях като след гръм. Така се обърнах и рязко попитах какъв вид риба, понеже ми обясни цялата част на менюто. И той каза, ами ако не искате майонезен сос, там както ви обясних, без майонезения сос. И аз пак строго попитах какъв е вида на рибата, за да мога в стаята да си я преговоря, дали е от рибите, които знам или не. И така беше доста сконфузна ситуация, но разбира се, признах и на домакините, и на делегацията за моя кошмар. И всички доста се посмяхме. Просто консумирахте риба. Консумирахме риба. За някой такъв вид командировка е почивка, но всъщност това си е доста отговорно нещо, да превеждаш. Трябва да се преведе смисъла, не точно думата, не точно изречението. Така че
Особено за непрофесионален преводач, човек, който е учил в училище езика, Да. това е много трудно. И в крайна сметка, като говорим за международни контакти, понякога може да създадеш и скандал без да искаш. Може и най-сложното е симултантен превод. Всъщност това е... но мисля, че хората са по-скоро благоразположени, така че ако няма някакъв голям гаф, разбира се. Остават всичко. Да. Дори и рибата. Много говорихме за това къде си живяла, култури, с които си се сблъсквала. Има ли нещо от начина на живот в Чехия, което ти липсва? Нещо, което си видяла като добра практика там, но не го виждаш тук? Мисля, че това са два различни свята, които ако се съчетаят, може да се получи наистина добра симбиоза. И нека всеки да запази идентичността си. Да, европейци сме, славяни сме, както българите, така и чехите, но всеки си има собствена история, собствени традиции, собствени празници и аз съм за да запазим идентичността си. Вашето семейство е доказателство за това, че може да се Да. получи тази красива симбиоза. Така е, дори на сватбата си бяхме съчетали както чешки, така и български ритуали. Да, беше много весело, беше във Варна. Всички приятели на Михал, които беше поканил и семейството му бяха дошли. И си спомням, че диджеят и камераменът, фотографът казаха, че на по-весела сватба от години не са били. Познавайки теб, предполагам, че е било весело и си се била подготвила така добре. Малко беше забавно, защото бяхме сложили чех-българин. Не искахме да разделяме групите, а искахме по някакъв начин те да намерят общ език, дори да не говорят един език. И така се получи много забавно. Казваш, че в момента съчетаваш и различна дейност в работата си. По хубав повод, наша колежка скоро увеличи семейството си, стана майка и ти в момента съвместяваш и дейността, свързана с туризма. Ако трябва да заведеш един човек от някоя точка на света на едно място в Троян, той посещава Троян за пръв път, кое ще е това място, на което ще го заведеш? Така, този въпрос ме връща малко и към майчинството през 2019 година, когато дойдохме да живеем в Троян. Имаше други майки, които се очудиха как така от Варна, после от Чехия и сигурно тук ми е много скучно в Троян, сигурно е много зле се чувствам, но аз им отвръщах с истината, че всъщност като се разхождам с количката с бебето по пешеходния мост, ако спреш само за 10 секунди и погледнеш наляво и надясно, гледката, която се открива е като от картичка. Но ако и за миг не съм се замисляла, да, в началото имахме малко предразсъдъци, особено аз към Троян, когато стана ясно, че има вероятност да живеем в България. И аз казах на Михал, освен Варна, София и Велико Търново, нищо друго не ми идва на ум. Тогава се позамислих още малко и след няколко дни му казах, аз бих приела и Троян, но ако си имаме нашето част от небето, нашата гледка към звездите, някакво си място само за нас. Не се случи веднага, но година след като дойдохме да живеем в Троян, всичко се изпълни с постоянство, с упорство, с голямо желание и с устременост в една посока, за което се радвам. Ако трябва обаче някой, който не е от Троян, да го заведа някъде, със сигурност бих го завела на Беклемето. Всички пътища, всички екопътеки там са невероятни, гледките са божествени и мисля, че това е голямо богатство и е голямо богатство, че живеем толкова близо до това красиво кътче. Хайде, кажи и другия отговор. Всички го очакваме от теб, всички, които те познаваме, го очакваме и нещо, което е една от емблемите на града. Кажи още къде би завела туриста. Разбира се, първото място, където бих завела всеки турист е Винпром Троян. Екскурзия с дегустация. Където... За да не разочароваме и Михал, който ни е предоставил и домакинството и днес тук. Да, да му благодарим, че сме тук в Гециманската градина, на едно страхотно място, питие продавница, така го наричаме като нашето си кафене,
защото през 2022 година това място по идея на Михал отвори и мисля, че е доста успешен проект. Между другото е много приятно. Аз за първ път влизам тук. Не го казвам, защото сме седнали да снимаме тук. Особено в това време в момента, сянката от дърветата, като изключим комарите, всичко е перфектно. Наистина е много приятна локация за туристи, пък и не само. Те също са част от Балкана и също са част от природата. Има ли нещо, за което в работата си мислила, че мечтаеш да се случи за Троян, в Троян, което би било резултат от добрата съвместна работа между администрация, граждани, бизнес? Да, има. Мисля, че то даже се случва, като наблюдавам процесите. Искаме се в Троян да живеят повече млади хора и забелязвам, че има такава тенденция. Дори съвсем случайно съм се запознавала и с хора, които на събития, например, както беше концертът в оранжерията, едно младо семейство дойде да ми благодари за организацията, като това беше съвместен проект между Тереза, теб и мен. Всъщност, вие с Тереза го инициирахте и наистина резултата беше изключителен. Да, и изпълнението много различно благодарение събитие на трите беше. И това младо семейство, което дойде да ми благодари, ми казаха, ние сме от София, но сме решили да живеем в Троян и от няколко месеца живеем с нашето дете, което посещава детска градина в Троян. На всички е добре известен факта, че в Троян, ако търсиш ясла или детска градина, няма да имаш проблем. Ще намериш даже изключителни професионалисти. Искам да благодаря специално и на детска градина Синчец, която тази година завършва моя син. Иначе и аз също се стремя да правя нещо в тази посока, като през 2022 година изпратихме 9 младежи по инициатива и на среща на младежите в Истанбул, като от 2022 година община Троян е част от Б40, мрежата на балканските градове, като отправихме предизвикателство към младежите да ни изпратят мотивационно писмо на английски език. През 2023 изпратихме 2 младежи в Атина, пак троянци между 18 и 25 години, към които отправихме друго предизвикателство да напишат кратко есе на английски език на тема Троян, градът на моите мечти. През 2024 изпратихме 2 младежи от общинска администрация, но през 2024 се обърнахме също към троянските младежи, които говорят, които владеят френски език по повод 20 години на пообратимяването между Троян и Перлефонтен и по повод Денят на Европа. Този път предизвикателството беше да ни напишат есе на френски език, като темата също беше малко повлияна от Малкия принц. Също за приятелството темата беше капризно и капризно цвете. И ранимо цвете, мисля, или нещо подобно беше. Да, капризно и красиво цвете ли е приятелството. Да, много ми харесаха есетата, които получихме. В момента, в който ги четях, се признавам, че не съм емоционална, но се просълзявах. И в такива моменти си казвам, България не е загубена, има надежда. Тук живеят много талантливи хора, много интересни хора, с много хубави мисли и това са точно троянци. Аз, понеже съм запозната с работата ти, знам какво можеш, колко си енергична и колко емоция влагаш в нещата, които правиш. Затова се опитвам да дърпам разговора в посока на личността ти. Кажи ми, моля ти се, какво е нещото, което искаш троянци да знаят за теб, което не е част от визитната ти картичка в административната работа? Какво искам да знаят за мен троянци?
Може би не само троянци, целият ми свят и целият свят искам да знаят, че а, най-важното нещо, пак се връщам към началото на разговора, децата. За мен моите деца са моят проект в живота, като много вярвам в тях, много силно се надявам, че ще израснат добри хора, хора, които да водят щастлив живот. И ние с баща ми винаги сме зад тях. Потвърждавам го, виждам колко силно ги подкрепяш в техните начинания, инициативи и желания за развитие. Да, определено. Троян също е град, който дава възможност на децата да се развиват. Например, голямото ни дете Маги тренира плуване от 2022 година, като към момента вече дори е част от треньорския екип на плувен клуб Invictus. Това са истински професионалисти, които умеят да мотивират, които умеят да са част от живота ти, така че да имаш някакъв стремеж. Малкият ни син ходи на шах, двете ни деца ходят на английски език, Маги ходи на уроци по флейта при госпожа Марията Куцарова, която е невероятен педагог. Мисля, че Троян е наистина град, в който може да имаш мечти и в който може да ги сбъдваш. Защото според мен има сега една такава много тревожна тенденция сред младите хора да нямат мечти. Може би този забързан начин на живот, може би това, че докато си пожелаеш нещо, много бързо го получаваш. Може би това е причината децата да губят мотивация бързо, да нямат мечти, да нямат стремежи. Но си мисля, че в град като Троян тези неща се преодоляват благодарение на добрата система и на всички професионалисти, които се занимават с тях. Бях готова да задам последния си въпрос, но се сетих за нещо, което буквално преди няколко дена реши да ми споделиш. Черта от твоя характер и твоите интереси, която не подозирах, че има. Пишеш. Сподели, моля ти се, какво пишеш? Пиша, но по-скоро за мое си потребление или за лично потребление. Знам, че тук те изкарвам тотално извън зоната ти на комфорт и сигурно не искаш да споделиш, обаче ми е много любопитно. Аз обичам да се съм извън зоната си на комфорт. Да, може би това, че сега с работата си понякога предизвиквам младежите в Троян да напишат есе, е също повлияно от това, че аз много обичам есетата. Даже няколко мои есета са публикувани в устрема на Френската гимназия. Разбира се, там госпожите са много строги и само по това, което напишеш по време на класно, не в къщи, така че без помощ, без изкуствения интелект. Да, което е такава тенденция. Някога ще видим ли нещо, което си писала? Поне колегите ти от администрацията. Да, за колегите мога да обещая. Добре. Че ще се разкрия. Имаме клеймо обещано. Така. Някои мъже посвещават на съпругите си песни. Някои мъже посвещават поезия. Нали? Не съм сигурна кои точно са тези мъже, някъде назад поне във времето. Обаче твоя съпруг е посветил нещо много интересно на теб. И това е един коктейл. Коктейл Силва. Кои са съставките на коктейл Силва? Тук ме изненадваш, защото не знам кои са съставките, но самият факт, че има такъв коктейл кръстен на мое име. Преди 2 години, по време на празника на сливата, бях в командировка и му казах, че ако се наложи, ще остана тук в чужбина, защото много ми харесва и той сам ще трябва да се грижи за децата. Но той каза, върни се, защото съм кръстил коктейл на твое име. Кой друг ще го направи? Разбира се, в кръга на шегата. Да, в коктейла Силва има сливова ракия. Естествено. И така малко като игра на думи, но за всички е ясно, че идва от сливовата ракия.
И от любовта на твоя съпруг към теб. Така е. Силвия, много ти благодаря. Надявам се с този разговор хората, било то нашите колеги или тези извън администрацията, да са научили малко повече за теб, да видят, що за човек си, да знаят, както казах и в началото, кого срещат, толкова усмихнат по коридорите на администрацията и да знаят, че в това лице бизнеса конкретно, туристическия бранш в момента могат да срещнат подкрепа, различни идеи, които не само да ги дадеш, но и да ги реализираш. Изключително съм трогната от подаръка, който направи. Много ти благодаря. Нещо, което много оценявам и ще си пазя и се надявам да ми носи много късмет в това начинание. И аз от все сърце искам да ви пожелая на двамата много успехи в това начинание. Много амбициозно, много хубаво за мащабите на Троян, иновативно. И от все сърце да ви пожелая много успехи за напред. Много ти благодаря и още веднъж благодаря за откровения разговор. Благодаря и аз. А на вас до нови срещи. Надявам се разговорът с Силва да ви е харесал. Ще се радвам да оставите своите коментари, както и желания кой да бъде следващия гост в подкаста. До нови срещи!